А представете ли си утре какво ще бъде? Утре ще бъде баташко клане. Лицето Попов ще ми свири, доказан чорбар. На собствения стадион. Предполагам, че вие сте за най-много. Аз съм най-много за да отидат пред офиса на онзи господин, там дето определя кога да играеме мачовете, понеделник 8 часа. Страхотно време за футбол. Просто не може да си признае. Събота, неделя в 11:30-12. Просто уникална програма, уникални хора. Че не може цял живот само да взимаш и нищо да не даваш. И знаеш, гаръфваше кифтетата, не рива. После ривеш. Аз искам чрез вас да кажа на господин СОС, че Славия не влиза в уговорки, а той да си гледа неговия отбор там. Сливен, бе, Петя, бе, ти си интелигентна. Защото селянина си остава селянин. Знаеш ли какво значи СОС? Все да ударим на Боби Михайлов 100 тояги на голо за това, че не се е класирал националния отбор. Вие не виждате ли, че футбола в България е фанат от главата, от краката вместо от главата? Толкова години познава Жоро Петков, толкова пъти е играл срещу него. Жоро, той го вижда, че нашия защитник тича от 20 метра към него и ще се хвърли. Той подскочи, удариха си корите и нищо повече. Рева, като моля другарко, вижте, той ме удари. И като си мъж, иди след мача, кажи му така и така. Аз искам да кажа пред вас, журналистите, ако искате, попитайте го, моля другарко. Женчо. Никакъв мъж не е. Женчо. Не трябва да наказва Гриша Ганчев и футболистите на ЦСК, а тази група наркомани и идиоти, които са там, айде ла моето момченце днеска до управлението, едно време имаше един месец чукат камъни от топларните, после излизат като пеперутки, по-нежни от вас. Всички мачове са битка, няма да има. Какво мислите, че следващия мач с Монтана няма да бъде битка? Какво точно е Левски? Аз това не мога да разбера. Тук има един левскар, дето ми задаваш тия въпроси в Турция и сега пак му отговаря. Защо се срамите от спонсора си? Аз мога да се обърна и да му кажа, господин Пеевски, ако ви е срам вашите хора от вас, заповядайте Славия. Ние няма да ви върнем и ще бъдем благодарни на хората, които дават пари. Славия в Европа кога? Имате някакви перспективи да играят някакви? Като дойде време, първо на теб ще кажа. Обещавам ти. А как би се стори отбор на Локомотив днес? Играха ли? Селска история. Селски отбор. Какво да ви кажа? Вишко, едно време като малък четох тази книгата за барон Мюнхаузен. Владия фантасмагори. Горе-долу на това ми наподобява. Това са просто неща, които нямат никаква връзка с действителността. Нормални хора сме, много неща са минали през нас в живота. Такива безумни идеи и такива хора с дето изсипват милиони е така, защото Левски била страшна марка. ЦСКА ще прави стадион в Борисовата градина, тия ще дадат 100 милиона, Берое, мините, ние всички българи ще плащаме скъпия ток, защото на Сулю и на Пулю му е кеф да си правят гаргара. Явно идва времето, в което всеки ще си плати за гевулка. Шансове 2 гради, един кастриран сега, който свиреше всичко за ЦСКА и нищо за Славия. Чудна работа как 16-я кръг свири на ЦСКА, 17-я пак на ЦСКА. Момче, ти, Гриша Ганчев хубаво ти каза, не, казваше, къщичка за пиленце построил ли си? Знаеш ли как се поддържа това нещо? А потопление на стадиони, знаеш как се прави?
С пари питам. С пари. Да, факт, обаче За може дупе не ли? става, с пари става. Може ли да Ами се извадете поискат пари пари? и ще се направят. А от държавата не може ли да се... Моето момичеце, когато Митко Бербатов каза да го духат, аз не искам да играя за България. Какъв маркетинг беше това, бе, моето дете? А? Вие разбирате ли от маркетинг? Какъв маркетинг беше? Кажете ми, отговорете ми. Първо, Какъв маркетинг беше това? задават въпросите, не събеседниците. Или второ, маркетинг насочен срещу конкретни хора. Значи това е антимаркетинг за България. Маркетинг насочен срещу конкретни хора. Значи това е антимаркетинг за България. След като има антимаркетинг за България, моето отношение е такова. Аз вече се съобразявам с вас, с маркетинговите проучвания и ясно, че трябва вече да гледаме Григор Димитров е друга бира.